Ами, мисля, че това беше много добра проверка за нас. Тези 2 седмици, през които беше пауза, а и ни предстои още една, имахме нужда от такъв матч. През 2-те седмици имахме доста тежки натоварвания, доста тежки тренировки. Затова исках и да видя поведението и реакцията на футболистите в днешния матч. Мисля, че в това отношение се представиха добре. Проблемите ни, разбира се, се появиха с игровата дейност, но смятам, че е нормално, защото нали, ние търсихме други неща през тези 2 седмици. Трябваше да играете през уикенда с Витоша Бистрица, такъв мач обаче няма да има, защото противника ви беше разформирован. Нарушава ли това подготовката ви, че играете контрола, нямате официален мач? Не искам да се оправдавам или да говоря каквото и да е, просто такава е ситуацията и ние трябва да се съобразим с нея и да се адаптираме. А доволен ли сте от по-младите футболисти, които се появиха на терена, най-вече през второто полувреме? Ами, момчетата много се стараят, работят много сериозно. Ще видим как ще продължат нататък, защото сега и да сме доволни, доволни от тях, нали, зависи от процеса на развитието им. Понеже не е много приятно времето. Последен въпрос. Делите първото място с Кариана при по-добър резултат, като бяхте гости на този тим, можеше и да сте еднолични лидери. Продължават ли амбициите за промоция в FBET Лига? И завишават ли се те след добрите резултати? Казах няколко пъти, моите амбиции са насочени към възможност печелване на всеки следващ матч. Много важно е за нас да играем добре във всеки следващ матч. А тази цел, за която вие говорите, е доста далече. Има много, много, така де се казва, спирки по пътя, които трябва да преодолеем, така че за нас е по-важно да мислиме за всеки матч.